Здравейте, приятели! Радвам се, че ще бъдем заедно и през лятото. Темата за тази вечер е свързана с това, трябва ли да поддържаме заетостта на децата по време на лятната ваканция. Аз съм Ани Коцева, психолог и психотерапевт и ще се опитам от моята практика да изведа някои полезни за родителите изводи, но те касаят, разбира се, предимно децата. Защото, както много пъти и често сме говорили, всяко дете е цяла вселена. И дори когато определяме неговата почивка, лятната ваканция, то е добре да изхождаме от индивидуалността на нашето дете. Ако родител не познава детето си, или всъщност, ако децата са от тази година ученици и предстои да измислиме интересни занимания за тях по време на лятната ваканция, то вероятно ще трябва наново да опознаваме своя ученик. Разбира се, че има общи правила, които родителите се опитват да следват, но ако зададем въпросите към децата, то може би повечето искрени отговори ще бъдат свързани с това, че те биха искали да нямат никакви ангажименти по време на лятната ваканция. Като начало, повечето деца биха искали да могат да спят неограничено количество време, без да се налага да стават рано, да ги будят часовници или възрастни. И това е разбираемо. Дори ние възрастните, когато сме в почивка, предпочитаме да имаме 1-2 часа или повече време, за да се наспим спокойно. Затова не бива да ограничаваме прекалено децата, когато веднага след приключване на училището искат да отдъхнат свободно. Може би 1-2 седмици е добре да им дадем да се налудуват по начина, по който те биха искали да лудуват, което означава шляене по улиците, доколкото е безопасно, разбира се, зависимост от възрастта на децата, което също може да включва срещи с приятели, ходене на кино и други неща, които те самите са определили. Когато планираме ваканцията на децата, винаги е добре и би било подходящо това да става съвместно и заедно с тях. Както всяко решение, което касае децата, разбира се. Ролята на родителя е да е наставник и да взима последното решение. Да обобщава, да определя, да насочва. Но в някой случай се налага и да е малко по-строг или малко повече да се налага. Но мнението на децата винаги е добре да бъде чуто. Хубаво е да се съобразим и с типа на детето. Някои деца са по-плахи, по-трудно общуват с връстниците си, други деца пък са състезателен тип, обичат да са сред други деца непрекъснато, да се състезават, да участват във взаимни игри. Трети деца са отборен тип, харесва им, когато подкрепят другите, когато ги насърчават. Четвърти обичат да бъдат лидери и така можем да изброим много разнообразни типове деца, които не се различават особено от типовете възрастни, но нашата задача като възрастни и като родители е да можем да видим какъв дефицит има детето и как може това да бъде запълнено по начин, по който да не е натраплив, а да е забавен и ефективен през ваканцията. Основно родителите биха искали ваканцията на децата да е запълнена, добре организирана, да има елементи на сериозност, на учене, научаване на нови неща. Докато децата повече биха искали ваканцията да е свързана с свобода, игра и може би за някои
Занимание с любимите неща, напоследък за децата. Те са свързани с това напред компютъра, игри и телевизия, може би. Разбира се, че нищо не е добре да им е. Добре е всичко да им е позволено, нищо да не им е спестено на децата, но това е времето, когато те имат възможност да прекарват повече време на открито. И ако можем това да осигурим като възрастни за децата, ще се получи един много добър баланс. Тъй като през по-голяма част от времето, когато децата са на училище, те по задължение прекарват в класната стая или в къщи в подготовка на своите уроци. Ако децата се занимават активно със спорт през годината, то през летната ваканция те ще имат нужда също да продължат своите занимания, но дори за тези, които не са толкова големи любители на спортните занимания, има смисъл от прекарването временно открито. Значи, освен да им се осигури възможност за научаване на нови неща, то е хубаво да се подсигури и възможност за прекарване време навън, за спортни занимания или ако детето е прекалено свито, затворено, то поне да бъде насърчено да участва в някои общи занимания, които са свързани, да кажем, с по-леко натоварване и не в игри състезателен тип, но може да бъде различни походи, разходки, занимания, които се предлагат в по-големите градове вече, в природонаучните музеи или друг тип музеи, ходене заедно и обсъждане на филм, четене заедно. Това са занимания, които насърчават от една страна колективното участие и колективните занимания, но от друга страна дават възможности за самостоятелна дейност или поне липса на изява, от която много деца се притесняват, особено ако са в начална училищна възраст. Хубаво е по възможност, защото това е времето и на летните отпуски, когато родителите почиват, да планират през деня време и да прекарват активно такова с децата си. Когато, например, са на плажа, те могат да играят заедно с тях на топка, да правят заедно пясъчни замъци и в това няма нищо толкова лошо, освен плуването заедно, разбира се, състезанията, които деца и родители си организират. Защото за родителите от една страна летната отпуска е време, в което им се иска те самите да релаксират, но от друга страна пък и да наваксат пропуснато време, в което да бъдат с децата си. Такова време може да се подсигури дори когато се пътува заедно в колата, например, тогава когато се разговаря с детето, организират се взаимни игри, разбира се, не отнемащи много от вниманието на родителя, който шофира, но за да се поддържа вниманието на децата, може да се брои по пътя или може да се играе на различни типове игри, като някакви игрословици или игра на думи, в което детето да бъде водещо. Подходящо време е лятната отпуска и лятната ваканция да минава и във време, свързано с природонаучни дейности. Така наречени изглеждат сложни, но за много от градските деца животинските нрави или животинските видове са само от картинка или научени от различни природонаучни филмчета. Това може да бъде гледането на тези филмчета, може да бъде заедно с родителите. Но по-ценно е, когато има възможност да се отиде заедно с родителя в зоологическата градина или пък да се посети на село баба, дядо, роднини,
където наистина могат да се наблюдават автентичното поведение на животните и децата да научат разликата между различните видове животни и техните навици. Децата обичат да се занимават с животните, особено когато им бъде показано от възрастния как това да се случва. Те обичат да се грижат за малките животни, да ги хранят, да се занимават с тях. Така че времето на село може да бъде едно приятно прекарано време и време за научаване на нови неща. Освен невероятните игри с приятелите от село. Всички помним писмата на Веселия Смехурко. Драги ми Смехурко, от село ти пише. Ей, за такова време, за такова детство, за такова прекарване на ваканцията, вероятно си мечтае всяко дете. И хубаво би било по една баба Цуцулана на всяко семейство да има, във всяко семейство да има, но това не винаги е възможно, разбира се. И ако детето не може да бъде изпратено на село, то възможности за летни игри и занимания се предлагат и в градовете. В по-големите градове има такива възможности повече, разбира се, които да подсигуряват от една страна занимания, свързани с поддържане връзката между училището и децата, но по друг начин поднасени по един интересен, забавен, интерактивен начин през игрите, през друг тип занимания, които да не ограничават децата и да нямат характер на задължителни занимания. Едно от нещата, затруднява децата в училище и предизвиква стрес, това са, разбира се, изпитванията. Когато решим през ваканцията да повишим знанията на децата по чужд език, например, наистина е хубаво да проверим школата, да проверим като родители, нали, да имаме представа какво точно предлагат съвременните школи. Защото лятото все пак и ваканцията е време за релакс, време за отдих, време за баланс, получаване на неща, които детето не е могло да получи, докато е било в училище. Не бива да пренебрегваме играта, разбира се, на родителите и на възрастните. Игрите може да ни се струват като губене на време. Прекарването на времето в игра или шлянето, мутайнето с връстниците. Много често го определяме като загуби време. Това обаче дали е така наистина? Защото безценно е за младите хора и за децата прекарването на време със своите приятели. Това е тяхната социална среда, където те се учат да общуват. И ако знанията са много ценни в нашето съвремие и всеки родител се опитва да насърчава детето си да получава все повече и повече знания в различни сфери, чуждоезикова подготовка, различни видове, курсове, занимания, математика, то като че ли сферата на чистото общуване и получаването на социални умения изостави и отива малко на заден план. Разбира се, че родителите са по-спокойни, ако знаят, че всяка една минута на децата им е разчетена и има някой възрастен, върху който те са делегирали правата си и отговорностите си да има грижа за техните деца. Това е прекрасно от гледна точка на родителите. Но децата имат нужда от своето време.
Те имат нужда от това да се чувстват самостоятелни, да им бъде делегирана на тях отговорността да поемат някаква част от грижата за себе си. Това може да става през домашните задължения, които могат да бъдат възлагани на децата. Разбира се, малки, дребни неща, които обаче да ги учат на отговорност от една страна и от друга страна създават в децата чувство на задоволство от това, че участват в съвместната работа и имат своя принос. И от друга страна, децата е добре да имат своята свобода, да вземат решения, да измислят планове, как да прекарват времето със своите приятели. Така че, освен планираните кръжоци, лагери, почивка заедно с родителите, наистина е добре в промъждуците да има и време, в което децата да прекарват свободно. Свободно означава те да вземат решение как да се случват едно или друго. Ако тяхното искане, ако не проявят въображение и тяхното искане е свързано само с това да спят до обяд, след това да гледат телевизия, да играят на игри и отново да спят до обяд, да гледат телевизия, да играят на игри. Разбира се, че няма нищо лошо в това няколко дни децата да имат това право и да имат този режим. След известно време, може би на повечето от тях, това също ще омръзне, но тук е и ролята на родителя да насърчи децата да правят и нещо друго. Тогава, когато се налага да бъдат вкъщи, например. Могат да се измислят разни занимания за правене заедно с родителя, когато той е вкъщи, но също така могат да се възлагат и някакви оригинални, атрактивни, творчески задачи на детето, докато е само, като например да състави разказче по снимки от предишни ваканции или да направи колаж по някаква зададена тема или да нарисува някакви картини. Като след това може, ако децата са повече от едно, да се направи изложба, да се определи най-добрата картина или да се състави разказ по някоя от картините. Може да се съберат някои от близките роднини в обкръжението, така че да присъстват на изложбата. Може да се организират домашни театри, концерти и всякакви неща, които хрумват на родителите. Разбира се, че ако децата предпочитат да стоят повече време на компютрите, то и в този случай можем да им помогнем, възрастните можем да им помогнем, като се изтеглят някои образователни игри, които се изисква някакво постигане на резултати, да кажем граматически или математически, и заедно с родителите децата проверяват резултатите. Хубаво обаче това да не отнема много време, наистина. Защото някои от децата имат и, всъщност повечето от децата, за лятната ваканция имат един огромен списък от книги, които трябва да прочитат. Аз почти не съм виждала дете, ученик, който да е прочел всички задължителни книги през ваканцията. Може би аз не съм имала късмета да попадна на толкова прилежен ученик, но всъщност мисля, че списъкът е толкова дълъг и има някои книги, които звучат толкова отекчително, че още когато ги погледнат децата в началото при връчването им, така желанието им или мотивацията им да прочетат всички книги намалява.
Без да съм враг на образованието, разбира се, бих така насърчила децата, които четат и които искат всички книги да прочетат, но за тези, които това не е така, е добре да се изберат няколко книги, родителите да се запознаят с предстоящата учебна програма на децата, ако те са по-големи, заедно да го направят и да изберат заедно от списъка по-важните книги, които ще бъдат разгледани през годината и които е добре да бъдат прочетени. След което, разбира се, че децата могат да бъдат свободни да четат и друга литература, такава каквато те харесват и такава каквато биха искали да споделят със своите приятели. Не бива да се плашат родителите от това, че напоследък са станали модерни книгите, за които герои са вампири или разни други такива тъмни субекти. Добре е да имат поглед, разбира се, върху това какво четат децата и с какво се занимават, но е важно децата да бъдат насърчавани да споделят това, което четат, да им се задават въпроси върху развитието на героите или мотивацията на децата да продължат да четат книгата, да имат тази възможност да говорят за книгата, с която ума им се занимава в момента и да бъдат насърчени да откриват важните неща в книгата. Това е едно и упражнение, свързано с това да може да се разказва, да се откриват главните моменти в разказа и съответно децата да могат по-добре да се справят по-нататък в училище с разказвателните предмети. Тъй като никой не учи специално децата за това, как да се учат да разказват. Може би някои учители ще се обидят тук на това, което споделям, но за да се научат да разказват, децата трябва много да се упражняват, да им бъде показано как да откриват основните моменти, важните, върху които да фокусират своето внимание и върху които да организират своя разказ. Това, разбира се, може да бъде направено в едно лятно училище, ако учителите са достатъчно изобретателни, но летните училища, ако така децата бъдат записани на лятно училище, не би било добре да продължават повече от един месец. Защото цяла ваканция, прекарана в лятно училище, не осигурява възможности за отдих, така както си го представят децата. А при всички положения, ако времето е добре разпределено върху занимания, по-сериозни занимания, върху спортни занимания, които да поддържат тонуса, физическата активност на децата, върху социалното общуване и взаимодействието с другите, то те ще се чувстват достатъчно отпочинали, релаксирани и това ще помогне при започване на новата учебна година. Колкото по-малко време децата са имали да се организират за новата учебна година, толкова повече ще им е трудно да влязат в ритъм, както се казва, защото 3 месеца все пак са доста време за малките хора. Много често родителите имаме навика да плашим децата с предстоящата учебна година. Като например да им се казва, само да видиш сега какви двойки ще ти напишат, нищо не питна през ваканцията. Това може само да стресира малкият човек, да го изплаши и да чака с неприязън
всъщност започването на училище. Така че вместо да формулираме негативно изказванията си, то може би по-добре да помислим върху това как по-позитивно можем да го представим. Като, например, ако успееш да прочетеш тази или другата книга, ти ще се представиш доста добре. Учителите още от първия ден ще забележат, че ти си се занимавал и ще направиш добро впечатление. Другите деца ще има какво да научат от теб. И това са положителни формулировки, които със сигурност могат по-добре да стимулират и да мотивират децата. Но възрастните сме тези, разбира се, които трябва да им помогнем в организирането на нещата. Както казах, в насочването и подпомагането в това, коя книга да прочетат, върху планирането заедно на заниманията през лятото, защото децата имат нужда да знаят какво предстои. Психическата подготовка помага нещата да се приемат по-леко, когато се налага, дори и по-неприятните неща. А приятните, когато предстоят, то времето до идването на тези приятни неща може да създаде една положителна и приятна възбуда в децата. Това не е нужно да им спестяваме приятното очакване. Понякога си мислим, че когато в последния момент им поднесем нещо, което смятаме, че няма да приемат положително, то ще намалим времето за стрес при децата. Но това не винаги е така. Ако внимателно и с грижа им поднасяме тази информация и ги подготвяме по-малко за предстоящото, то децата започват да се чувстват по-сигурни и когато сме им осигурили достатъчно време, приемат по-лесно и по-леко това, което се случва. И затова наближаването на първия учебен ден не трябва да бъде санкция за децата. Виждаш ли ти, нямаш време вече, нищо не си направил. А по-скоро, когато направиш това и това, ще се чувстваш по-добре, ще ти бъде по-леско, ще бъдеш по-удовлетворен и аз ще се радвам повече. Не бива да забравяме, че част от мотивацията на децата да се представят добре в училище, свързана е с това родителите да са доволни. В една анкета, на която попаднах в интернет, бяха задали онлайн въпроси на децата какво смятат да правят през лятната ваканция, как смятат да прекарат свободното си време. И бяха дадени няколко опции, които бяха свързани с това, например да ще спя до късно, ще чета повече, ще гледам повече телевизия, ще пътувам много, ще посетя разнообразни места, ще ходя на море, ще ходя на планина, смятам с родителите ми да отидем в чужбина и други подобни. Това, което ми направи впечатление, че само част от децата, значи те бяха на възраст около от 8 до 11 годишна възраст, тези, които бяха попълвали анкетата и дали отговори, но част от децата бяха отговорили, че смятат да четат, да попълват пропуските си от знанията през годината, много да спортуват, защото това е полезно. И много малко от тях бяха отговорили, че смятат да спят до късно. Това
така, поне на мен ми направи впечатление, че това сякаш са едни социално желателно дадени отговори. Отговори, които децата дават през поглед на родителите си, защото смятат, че родителите ще останат доволни. Както ми сподели и едно дете, аз ще ходя на лятно училище, каза то. И това е по моя инициатива. И когато го попитах всъщност дали това не е по инициатива на майка му, с която той да се е съгласил, той призна, че по-скоро това е нейна инициатива и той приема това нещо. Така че неизбежно е децата да искат да се харесат на родителите и за това е добре родителите с грижа и с внимание, учитайки персоналните особености и индивидуалността на своите деца, да планират лятната ваканция, съобразено и с лятната си отпуска, разбира се, като си осигурят достатъчно време за себе си за почивка, за децата за почивка и време заедно за почивка. Защото в забързаното ни ежедневие това е едно от нещата, заради което родителите много често имат чувство за вина, липсата на време за прекарване с детето. А също така много децата желаят такова време. Готови са на големи жертви, за да прекарват време заедно с своите родители и да ги накарат да прекарват време с тях. Така че предстои лятото, все още сме в неговото начало, все още имаме време да обърнем внимание на това, което искаме да се случва и заедно с децата да се чувстваме щастливи и да се подготвим за следващия период. Есента, училището, новия сезон. Благодаря ви за вниманието. И ви пожелавам едно наистина прекрасно лято. Всичко хубаво!